Здравейте! Аз съм Ultra Hunter, само в лигата. И днеска сме с Осгарен тук горе. Причем хекарен игра. Екстра. Гледам новите герои. Опа. Нямам много герои. I'm top. I see first. Да, не, чакай, ти не. What? Иба, мале, че сте търпи, аз съм мид. Чакай. Отрахет. Чакай, вие сте две топ-2, го пак. Напиши. Бот noob. You the best noob. Fuck. Yes, ама не се радва. Какво прави ти хора? Той не го е прочел. Знам. Дано не ми се чува зле микрофона, да знаете хора. Ако се чува зле, не знам заради какво е въобще. Глупости на търкалета. И тяхният отбор има гарен. Да знам, ама се надявам много да ги бием. И ама нещата ми лагва. Тъс... Карма, силна ли е? Много. Значи ми кажеш така са, ако е на вида. Не. Само. Да бе. Искаш да те да така съм едно в едно. Абе, закон не ми заредил, бе. Зареди. Окей. Не знам, на мен ми зарежда... Мен ми зарежда само още като тръгне. Гея, бе. След това фис. То ще така са. След ли е? Много. Според мене май беше по-силен от Ясла, ама не знам. Аз мога да си го купа, бе. Няма как си го купиш. Мога. 4-8 стине. Не е по-силен часо. После няма. Живота му е по-малко от него. Като е по-малко какво? Да, обаче... В принцип живота му е по-малко. А ти биеш колко? Много демидж. Ама чакай, аз защо знам с какво да го билдна. А пък този физа може да не знае с какво да го билдни. Сред тия ташак. Кажи ми като почнем. Айшето е слаба. С последната Рой Гърл Тристана силна ли е? Ако искаш да ти пръсне газа, да. Силна. Значи да не ми се падне тук. Картата няма да е мит. Откъде знаеш? Знам. Айшето ще бъде бот. Шето по принцип си е бот. Да. Аз купих пред малко айшето. Ти па да си купуваш. Няма питаш мене как кой герой е хубав да си купиш. Не ми лагва, с 20 FPS ме върви. Не, с 55, 67, 74, 81, аз съм на макс графики. С 2 FPS. Пак е добре, когато снимам. Али къде? Ама ти ще гледам. Знаете, че е то смага. Не ми лагва. Върви ми с нормално МС. Го тяхна гарен. Не, брат, не го видях. Опа! Айде, жави късат. Тъс дето викаш, че ако искам да ми пръсне газа, тя е там. Найс, Кен Варус. Тяхна гарен! Омага, тяхна гарен просто се дигнал, ето. Какво? Найс. Оставиме тя. Абе, келеш. Бегай, че ви пръснат. Аз съм надалече. Аз като ти кажа, ще ви пръснат. Ти му етап да си прави. Етап ли? Човек, мен даже и демидж ме бият, аз съм надалече от това. Да, защо си в кола?
Не си кът оня Гаргамел там да саби. Оф, с моя стреля! Абе, баба ти! Абе, мършичко. Аре, калвай са. Всичко този не може да се рекални, човек. Виж, той не може да се рекални. Еми, трябва да се рекалва и почва да мърда. Всичко е стои в колата. Ба, не знам колко време ще се кача само клипа. Аре бе, трябва да стигна левел. И така яко мачки. Ама не знаеш, че... Не знаеш, че не прощавам аз. Абе, какво ми плашваш, бе, Манго? Не знаеш, че мога да направя тебе, Джанго. Бе, този го пускам, я го виж. Това той ще гръмни ли, бе? Той гръмна. Еми да. Баче ще ви ще гледа. Не бе, зик бе. Еми да, той... А защо го иде мече на мене, като съм от неговия отбор? Беге. Чакай, Гарен мой да умре. Баба ти, и ба, този го изяждам. Направо го правя на рибка. Аз пък ще трепам минянци. Докато не са стигнали до нашата кула, че... Айде стига пък се. Ми вече аз мога да... Фърсбут, езе. И от сега казвам джиджи. Бягай! Грехил малко. И ти имат ли джингор, бе, не видях? Не, нямат, но Физа е умрял. Езе! Те са по трети левел. Аз го да кака съм четвърти, па вие сте по трети. И втори. Браво, бе, лут! Стой се, преброй се. Беше останала на малко едно кил и рип. Бягай! Абе, вие точно го убийци! Абе, брат, ти си бат слабе. Тос как бяга вече. Бяга като Гаргамел от запрашки. Какво пускаш пипе, мангал? Само ще ти правя. Хайде, Гарен! Линке. Вземи го! Кю! Друго бяга този! Той спуста кюто чак. Той бяга с кю. Аз като ти кам понякога да бегаш с кю. Ла. Абе, ко ще си правиш фарме, мангал? Абе, като ти кам, че няма правиш фарме, няма правиш. Ти бе, как ли си правиш с мене, бе? Специално на мене да дойде. Бягай от нея. Спастих се! Абе, пикло! Мастер ще умре. Абе, да мре, бе. Ама не, няма да мре. Нещо да мре. Да му умре коня съм. И бати бабичките, аз ако тия там ще ги убия. От карма. Абе, бати бабичките са тези бащи, бе. Ти да виж какво става срещу мене. Баба ти да ебах. Аз трябва да си взема майта ми. Айде, първо ще изчакам тос. Мисля се ръпи колко му набих. Не бях аз. Биха карма. Не, баба. Ой, 6 лева. Аз не мога да се рекалвам заедно, бе. Ба, ние направихме 3 кила, брат. Браво ти си. 1-0-0, въпреки че си 6 лева на Пепи. Сега съм четвърти. Да, бе, спокойно. Аз сега си взема майта ми. Ето това. Да, аз взема майта ми. Той е сега. Ба, много си банен. Давай, можеш, бе! Мале ти просто! Кой бе? Твоя! Що? Виж на колко малко ги остава, то виж на колко е. Да. Аз ако бях, ще ги убия на момент. Що ти имаш спид, брат, ти имаш... Да, бе, знам спид! Колко 400 нещо ти е спита? 300 и нещо. Моя 342. 345. След спид може да имаш. 5 спид е нищо, да ти кажа. Честно. Бягай! Аз ли, бе? Не, моя! Да дойде ли прилъз да направя едно дабълки? Ти са на малко и двамата, ти чак го скаши да. Окей, аре.